с дъжда. От спуканите вени на небето потича неспокоен и студен. Съзира ме, заглежда се в мен, с езици хладни близва ми лицето. Той ту се свива в локва пред нозете, треперещ като коте от вода. Ту бяла електрическа звезда, в него се оглежда като цвете. Заслушвам се и чувам как над мене, с капки черни като вишнев сок, той удря по циментовия блок и нещо ми говори със звънтене. В тази нощ сама съм в тъмнината, но нищо не навява самота, защото е изкуство под дъжда да можеш да говориш с водата. Thank you.